Баба Ванга е мистичка от 20 век. Ясновидка, лечителка и духовен гуру, чиято репутация за правене на предсказания е спечелила прозвището Нострадамус на Балканите. Тъй като славата на Баба Ванга се разнася из цяла България, много хора се нареждат отвън пред скромния и семейен дом всеки ден, надявайки се да бъдат прочетени. Един ден войник на име Димитър Гущеров чака с тълпата отвън. Баба Ванга излиза, пренебрегвайки всички останали, и незабавно кани войника вътре. Той иска да знае имената и местонахожденията на хората, отговорни за смъртта на брат му. Но Баба Ванга отказва да му каже, освен ако не обещае, че няма да търси отмъщение. Отмъщението е срещу Божия закон, казва му тя. Димитър е изумен от срещата. Той не може да разбере откъде тя знае името му и сърдечната му болка. Продължава да посещава Баба Ванга за продължителни разговори в следващите дни. Скоро след това Димитър й предлага брак и тя приема. Преместват се в Петрич. Скромното жилище на Баба Ванга става свидетел на безброй сълзи и тревоги. С безкрайно състрадание тя търпеливо изслушва историите на посетителите си, предлага им съвети и дори лекове за някои техни заболявания. Откъде си? От Пловдив са, Баба Ванга. Защо дойде? Дойде, че дъщеря ми е болна и нито да се омъжва, убягва от хората и магили правят на нея, нищо не Колко прави. години? 32 години. Ще се жене. Млада е. Магия нещо не няма. е магия. Така не че омръзнала, че се жената. Та няма да ти помоги. Няма нищо. Благодаря. Айде вече. Боже! Баба Ванга често иска от посетителите си да й донесат захар вместо да се слага горяща свеж пред нея, както е обичаят. Тя обяснява. Because I am blind, I could have had an accident with a candle, and the voice told me to switch to sugar as it is clean. Когато Баба Ванга погледне даден човек, целият му живот се развива пред нея като сцени от жив филм. Тя може да чете послания, излъчени от всичко в нейното обкръжение – животни, хора, растения, пространство и дори скали. Баба Ванга вярва. Everything lives, and there is no lifeless nature. Everything subordinates one superior organization and intelligence. Баба Ванга обича да плете, една от малкото дейности, които й позволява да се отпусне и рядко спи. Както казва: I can't sleep at night. How can I? When I go to bed, all of the people's tragedies that I've heard during the day come through my mind again. There is so much pain in this world. There is something else. When it is quiet at night, I hear the cosmic sound as well. I hear how the cosmic bells ring every hour and how everything that's alive reflects this rhythm. This is why the flower knows when to open up, or the rooster never makes a mistake what time he has to crow. How can I sleep? If I could tell you everything that I see, a miracle would have happened. The world's secrets that I know, but I am not allowed to tell them, are so many that they can fill up a big dam. Устройството на мозъка на Баба Ванга често се оприличава на компютърна система за търсене и сонарно устройство. Просто като си затвори очите и зададе въпрос, може да разгадае сложната мрежа от причини и следствия зад събитията. Този процес разкрива образи и звуци от бъдещето, подобно на поредица пророчески филми, играещи се в ума й. Един ден Баба Ванга предрича датата на смъртта на ръководителя на Съветския съюз, предсказание, което отеква в целия град и скоро я вкарват в затвора. Освободена е 6 месеца по-късно, когато пророчеството става факт. През 1967 година българското правителство прави Баба Ванга
официален държавен служител, признавайки не само изключителните й способности, но и огромното служене, което отдава на хората. През 1989 година тя внезапно възкликва: Horror, horror! The American brethren will fall after being attacked by the stillbirds. Това се тълкува като предсказание за трагедията с кулите близнаци, която се случва 12 години по-късно, на 11 септември 2001 година. Подобно, баба Ванга предсказва катастрофата с подводницата Курск от 2000-та година, 2 десетилетия преди тя да се случи, казвайки, че Курск ще бъде покрит с вода и целият свят ще го оплаква. На 31 януари 2023 година нашият най-възлюбен върховен учител Чин Хай, веган, спомена за пророчествата на баба Ванга. Baba Vanga, she predicted many accurate things. And other things people say were not correct, but that was because heavens interfered. All the saints and sages and all the good people in the world were praying. That's why it became less or became zero. So we always have to thank God that our prayers are heard and heavens interfere and help. Други предсказания на баба Ванга включват замръзнал вирус, който ще се освободи поради климатичните промени и открит в Сибир, края на производството на петрол и преминаване към слънчева енергия и края на световния глад през 2028 година. Друго пророчество казва, че през 2100 година тъмната страна на Земята ще бъде осветена от изкуствено слънце и скоро след това хората ще имат предимно изкуствени тела, ставайки на практика киборги. Земята, казва баба Ванга, ще стане необитаема до 2341 година, но много преди това да се случи, хората ще осъществят контакт с извънземни цивилизации. Life in cosmos will be discovered, and it will be clear how life on Earth first appeared. През целия си живот баба Ванга продължава да дава внушителен брой пророчества, които стигат чак до 5079 година. Последните си години баба Ванга съсредоточава усилията си да построи църква близо до дома си с дарения от многобройните си посетители през годините. Сградата с уникален дизайн е посветена на Света Петка Българска. На мястото на рисунките на светци, които обикновено украсяват църквата, има стенопис, изобразяващ страдащите хора. Тези, които са копнеели за надежда, спасение и освобождение от болката си, също като тези, които са посещавали баба Ванга, направен според специалното изискване на пророчицата. Баба Ванга казва, че се е раждала много пъти на земята. Маленка, Малко, да, 12 години. твое дете, Мой. кола неговата това, Кола. я е колата. Язък. Това детенце, Боже, като... Искам да си го преробя. Момче! Момченце, искам си го пак. Как да не го изкачи си? Баба Ванга подчертава значително важността на вярата и доверието в Бог, което е съществено за нашето спасение. I know that God is fire and light. God is a light orb. He doesn't have a face or a specific image. Тя ни напомня, че всяко човешко същество има Бог в душата си. If you don't have a church nearby, the sky is also a church. Go out under the sky and open your mind for a prayer and thank God. All apostles are active. All apostles came to earth because the time of the Holy Spirit has come. The most important mission is on the shoulders of Apostle Andrew. He is preparing the path of Jesus Christ the way he commanded. Jesus Christ will come to earth once again in white clothes. The time is coming
when certain people will start to feel the return of Jesus Christ in their hearts. In the Himalayans now are teaching the new Messiah. He will come in the middle of the new century. A new era is beginning. The Pleiades are thinking about us the most. Some of them are already here among us, and some people see them. Обичаната баба Ванга си отива на 11 август 1996 година. Последното си интервю преди да си отиде, тя предава трогателно послание към света, като казва: „Не се мразете един друг, защото всички сте мои чеда. Молим се човечеството да се вслуша в любящите думи на баба Ванга и нашият свят скоро да стане вегански рай за всички живи същества.“ За повече информация за баба Ванга, моля посетете baba-vanga.com.